Хей, hey, здравейте приятели, аз съм Айхан Инфайл, фотограф, видеограф и влогър. И този видеоклип го започвам с усмивка, за да ви предам моето настроение. Но всъщност клипа малко ще ви шокира. Темата, която съм избрал за днес, наистина, приятели, много ще ви шокира. Какво ще стане, ако изчезне слънцето за 24 часа? Някой от вас някога запитал ли се е този въпрос? Сигурен съм, че не. Приятели, това, което ни очаква след като изчезне слънцето, е просто шокиращо. Във видеоклипа споделям много интересни факти и много интересна информация. И ще се радвам от сърце и душа да я оцените с един лайк, един коментар и най-важното, приятели, едно споделяне в социалните мрежи. И сега ви желая приятно гледане, приятели. През последните няколко години е нямало нито един ден, в който слънцето да не е изгряло над земята. Всяка сутрин изгрява и в края на деня залязва. Всички ние знаем това. Това е прекрасно. Но какво ще се случи, ако внезапно слънцето изчезне за 24 часа? Какво ще се случи с хората, животните, растенията и обществото като цяло? Ще успеем ли да оцелием или ще настъпи краят на света? С вас е Айхан Инфая. Облегнете се комфортно и бъдете готови да изгледате един интересен видеоклип. Нека да си представим, че слънцето внезапно е изчезнало. Очевидно, първото нещо, което ще забележим, е, че светът се е превърнал в една голяма тъмница, защото няма да има никаква естествена слънчева светлина. Първоначално това, което ще можем да видим, е множество звезди и даже планети, защото няма да има светлино замърсяване. В това даже има и плюсове. Ще можете да видите звезди, които по-рано не сте могли. Разбира се, с помощта на телескоп. Луната вече няма да е видна, защото слънчевата радиация няма да се отразява на повърхността на Луната. Именно за това не си струва да се разчита на нашия естествен спътник като на източник на светлина. Също така трябва да отбележим, че слънчевата светлина влияе негативно на изкуствените спътници и спътническата връзка. Именно за това в началото няма да е толкова лошо, защото за първите няколко часа след изчезването на слънцето ние ще получим много по-бърз интернет. Нашите смартфони ще могат да работят много по-бързо. Впрочем, това ще продължи само няколко часа. Падане на температурите. Следващото очевидно следствие от внезапното изчезване на слънцето ще стане рязкото застудяване. Както е известно, ние получаваме топлина именно от слънцето. Именно за това, ако нашата звезда огасне, то на Земята ще настъпят много хладни времена. В течение на един ден температурите в някои райони могат да паднат до 0 градуса. По принцип, в някаква степен това ще бъде средната температура нощно време. Както е известно, нощта винаги е много по-хладна. Още повече, в първата вечер след изчезването на слънцето, температурата в различните региони ще се отличава. В студените райони и държави ще стане още по-студено, а в топлите райони и държави температурите няма да успеят да паднат под 0 градуса. Впрочем, не гледайки на това, даже в най-топлите страни ще е достатъчно студено. За щастие, ако слънцето изчезне само за 24 часа, нас ще ни спаси парниковият ефект. С прости думи, парниковият ефект, това е влияние, при което топлината, която се получава от слънцето, се задържа в ниските слоеве на атмосферата. Всъщност това е дългосрочен ефект. Повишаването на температурата в ниските слоеве на атмосферата не се случва ежедневно, а постепенно, в продължение на много години. Още повече, даже това ще е достатъчно на човечеството да ни замръзне бързо. Впрочем, мисля, че 24 часа няма да са достатъчни, за да започнат да почиват живи същества. Кислород без фотосинтеза. Всички знаем, че за да живеят хората и животните е нужен кислород. Свят, на който отсъства кислород, се счита за необитаем и непригоден за живот. В течение на един ден без слънце, хората ще започнат да изпитват недостатък на кислород. А всичко е заради слънчевата светлина, защото без нея няма да е възможна фотосинтезата на растенията. Както предполагам, знаете, топлите температури и наличието на слънчева светлина помагат на растенията да стартират процеса фотосинтеза. Те поглъщат въглероден двуокис и произвеждат кислород. За щастие, ако слънцето изчезне за 24 часа, отсъствието на фотосинтеза няма да бъде такъв голям проблем. Средно на ден ние вдишваме около 1 кг въглероден двуокис, така че можем да издържим малко повече от един ден с останалият кислород. Още повече, ако слънцето изчезне за продължителен период, то целият кислород ще изчезне и вследствие хората и
животните ще починат – електроенергия. Следващото, което ни очаква, ако слънцето изчезне с 24 часа, е рязкото увеличаване на потреблението на електроенергия, което е очевидно, понеже цялото човечество ще остане без естествен източник на светлина. Именно за това ще се наложи да разчитат само на електричеството. От друга страна, това няма да помогне на хората, които имат поставени слънчеви панели, защото те изцяло ще останат без енергия. Струва се да отбележа, че много електростанции по цял свят поддържат и работят със слънчеви панели. Именно за това, ако слънцето угасне, много региони ще са обречени на тъмнина. Впрочем, мисля, че правителствените сгради няма да имат проблем с това, защото най-често по тях се поставят много силни и мощни автономни генератори. Трябва да отбележа, че резкият ръст на потреблението на електроенергия може да се окаже негативно на електростанциите, тъй като за тях не са предвидени такова голямо количество натоварване. Вследствие може да има многочислени аварии и прекъсвания. Финансова система. От изчезването на слънцето ще има щети и за финансовите пазари. Хората ще са в паника и ще започнат да трилят всичките си спестявания от сметките си, което може да удари по капитала на много компании по света. Продължавайки тематиката за компаниите, повечето от тях зависят от слънчевата енергия. Колкото и абсурдно да звучи, например, заводите на много компании работят от външни слънчеви панели. Именно за това изчезването на слънцето може да се окаже фатално за тях. Най-добрият избор за тях ще е да затворят и да преустановят дейността си. Даже краткосрочното изчезване на слънцето много негативно ще се отрази на световната икономика. Работните места, училищата, университетите също и те ще бъдат затворени. Поведението на хората. Изчезването на слънцето ще се коментира от всички репортери и ще стане главната тема на деня. След няколко часа в обществото ще царят масова паника и истерии. Хората ще са невероятно изплашени, защото те няма да знаят поради каква причина е изчезнало слънцето. Вярващите хора ще помислят, че е дошъл съдния ден. По улиците ще настъпят масови безпоредици. Хората най-вероятно ще започнат да крадат автомобили и да ограбват магазини и апартаменти. Хората ще бъдат безумно изплашени и депресирани. Както знаете, слънцето се явява основният източник за настроението на хората. И именно за това при неговото изчезване ще изчезнат и настроението на хората. Няколко часа след изчезването на слънцето, лидерите на всяка една страна ще излязат да дадат обяснение за случилото се и да успокоят своите граждани. Впрочем, самите лидери също ще бъдат в паника и изплашени и най-вероятно биха се скрили в своите тайни убежища. Във всички страни по света ще настъпи хаос и анархия. Гражданите ще правят всичко каквото им хрумне. Слънцето се възвръща. Нека да си представим, че всичко е приключило и на небето отново грее прекрасното слънце. Какво ще стане в този момент? Какви ще са последствията от този феномен? На първо място, хората ще почувстват огромно облекчение, защото температурите ще започнат да се нормализират. Растенията отново ще могат да произвеждат кислород, учрежденията и заведенията отново ще отворят врати и промишлеността отново ще заработи. Икономиката също ще бъде в норма и вероятно ще има скок в него. Още повече, много хора все още ще са изплашени. При повечето хора депресията ще е оставила трайни следи, което е нормално. Отчитайки изчезването на слънцето за 24 часа, така или иначе, в определено време, всичко ще се върне в нормалност. Ще забравят за случилото се като един страшен сън. Но какво, ако слънцето изчезне завинаги? Нека да разгледаме този страшен сценарий, ако няма слънце, повече от една седмица. То във всички региони на света температурата ще падне под 0 градуса. В резултат преобладаваща голяма част от животните и насекомите ще починат, което ще приведе към унищожение на важни хранителни вериги. След една година без слънце, температурата на Земята ще достигне до минус 100 градуса по Целси, а това означава, че всяко живо същество на Земята ще почине, включвайки и човечеството. В резултат и влиятелни личности и учени ще се насочат право към орбита и ще се пуснат в откритият космос. Какво ги следва там, никой не знае. Ще се надяваме нашата звезда да не ни остави без светлина даже за един ден, защото както виждате, даже няколко часа без слънце ще са катастрофални тежки. Слънчева буря. В качество на бонус за моите лоялни последователи искам да предоставя още един страшен сценарий. Както знаем, мощните слънчеви светкавици могат да окажат негативно влияние на нашата планета. Впрочем, негативното влияние основно се отразява на захранването и електрическото оборудване. Но какво ако на Земята настане колосална слънчева буря, която все още човечеството не е видяла? Нека да погледнем това заедно. Искам да поясня, става реч не е за нормална слънчева светкавица, а за истинска слънчева буря. С други думи, геомагнитна буря. Имам предвид потенциалната
потенциален срив на големи количества електромагнитни излъчвания и облаци към Земята, гореща плазма, която ще бъде изхвърлена от Слънцето. Източникът на геомагнитната буря е така нареченото корално изхвърляне на маса. Така през 2020 година орбитата на Земята е била изложена на мощни геомагнитни бури, отчасти поради собственото въртене на Слънцето. Активната област на изхвърляне не е била насочена директно към Земята и е нямало опасни странични ефекти за нашата планета. Като цяло ни се е разминало, защото сме избегнали директен удар. Още повече, през 1859 година всичко е било много по-лошо. Тогава мощната геомагнитна буря се е приближила максимално до Земята, причинявайки повреда на телеграфните системи в цяла Европа и Северна Америка. И някои от телеграфните стълбове действително са били запалени от колосалния поток на радиоизлъчване. Само си помислете, тогава телеграфите са били върха на технологическият прогрес. Сега целият свят се държи на електронните технологии. Затова си представете какви последствия ни очакват, ако на Земята се срути подобна геомагнитна буря. Последствия от взрива. Всичко ще започне с мощен взрив на повърхността на Слънцето. Земята ще бъде изложена на силни електромагнитни лъчи. Подобен взрив ще срине сигнала между Земята и орбиталните спътници. След няколко часа след взрива, заредените частици ще започнат да бомбардират земната магнитосфера и ще унищожат изкуствените спътници. След няколко дни облаци от енергийна плазма най-накрая ще достигнат Земята. Малко след това и геомагнитната буря ще настъпи Земята. На първо място ще изкара от строя GPS системите на самолетите и пилотите. Те ще са принудени да ги управляват ръчно. След това бурята ще разруши електропроводите, във връзка с което светът ще бъде изтощен. Няма да успеете да си заредите лаптопа или телефона. Вашият хладилник ще започне да се размразява, също така няма да имате с какво да се топлите. И това беше всичко, приятели. Аз съм Айхан Инфайл, фотограф, видеограф и влогър. Ако видеоклипът ви е харесал, бих ви бил благодарен от сърце и душа за един лайк, един коментар и, разбира се, едно споделяне в социалните мрежи. И най-важното, абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате уведомления за моите нови видеоклипове в YouTube, когато ги качвам. Очаквайте скоро много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Чао, приятели, и до скоро!